Социалистическото всекидневие показва неспособността на комунистическия режим да разрешава проблемите, предизвикани от прилагането на неговия собствен утопичен проект. Грубата и постоянна намеса на властта в различни аспекти от всекидневието на българските граждани едновременно служи като средство за политически контрол и мобилизира населението за целите на режима. Високата цена, която всеки трябва да плати при отклонение от често произволните социалистически норми, създава усещане за постоянно напрежение у гражданите и разрушава доверието в обществото. Безработни нямаше, никой не работеше. Никой не работеше, плановете преизпълнени. Плановете преизпълнени, магазините празни. Магазините празни, вкъщи всичко си имаше. Вкъщи всичко си имаше, всички недоволни. Всички недоволни, всички гласуват за.